Всеки се е натискал да не му изчини местото. Всеки се е страхува заради това нещо. Всеки се е натискал да не му изчини местото. Всеки се е страхува заради това нещо. Всеки се е натискал да не му изчини местото. Всеки се е страхува заради това нещо. 4 години безхаберие. 4 години разграбване и разпродаване на таваща. 4 години безхаберие. 4 години разграбване и разпродаване на таваща. 4 години безхаберие. 4 години разграбване и разпродаване на таваща. Тези 17 000 екара да си бъдем, искам да ги продадем, защото в община Тополовград целият сграден фонд е разпродаден от 2000 година до 2007 година. Тези 17 000 екара да си бъдем, искам да ги продадем, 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 искам да ги продадем. Кмета лъжи. За какво лъжи, господин кмет? Да. Значи, цялата земя се обработва. Няма пустеещи земи. Господин кмета лъжи. Така, подлагам на гласуване предложеното проекто решение по номер 1 от докладна записка номер 1 от дневния ред. Пламен Минчев за. Петър Янчев. За. Николай Озунов. За. Коста Стойчев. За. Чудора Билгерова. Наско Стоянов. За. Красимир Иванов. За. Златка Димитрова. За. Пламен Минчев за. Петър Янчев. Николай Озунов. Коста Стойчев. Чудора Билгерова. Наско Стоянов. За. Красимир Иванов. Златка Димитрова. Това да знаете ли, Мандра, имате ли? консервна фабрика, цех за билки, за гъби. Тези 17 000 екара да си бъдем, искам да ги продадем, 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 искам да ги продадем. Пламен Минчев за. Петър Янчев. За. Николай Озунов. За. Коста Стойчев. Чудора Билгерова. Наско Стоянов. За. Красимир Иванов. Златка Димитрова. Пламен Минчев за. Петър Янчев. Николай Озунов. За. Коста Стойчев. Чудора Билгерова. Наско Стоянов. За. Красимир Иванов. Златка Димитрова. За. За. Пламен Минчев за. Разграбване и разпродаване на таваща. 4 години безхаберие. 4 години разграбване и разпродаване на таваща. Николай Озунов. За. Коста Стойчев. За. Николай Озунов. За. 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 За.
гласували общо 15 общински съветника. 8 за, против няма, въздържали се 7. Решението не се приема. Решението не се приема. Решението не се приема.